Ето как можете да го направите с естествени продукти, поддържане на холестерола. Супер омега 3 актив, силата на омега 3 за сърцето, съдържа високи дози на ЕРА и ДХ, които доказано подпомагат нормалната функция на сърцето. Помагат за регулиране на холестерола и триглицеридите. Поддържа мозъчната функция и зрението. Алоe вера дринкел с мед, детокс, баланс за здраво сърце, 90% чиста алоe вера, плюс 9% мед. Естествено пречиства организма. Подпомага храносмилането и метаболизма, което е ключово за добър холестерол. Действа противовъзпалително и имуностимулиращо. Пробаланс е минерално баланс за по-добро здраве. Помага за поддържане на киселинно-алкалния баланс, което има връзка с сърдечно-съдовото здраве. Подпомага на метаболизма на мазнините, дава повече енергия и баланс в организма. Reishi плюс, гъбата на дълголетието, известна като гъбата на безсмъртието, подпомага кръвообращението и здравето на сърцето. Подсилва имунната система и помага за регулиране на възпалителните процеси. Действа като естествен адаптоген, който намалява стреса и предпазва организма. С тези продукти грижа за сърцето и холестерола. Ако искате да научите повече или да ги опитате, пишете ми. Ще ви помогна с удоволствие. Чакам ви!